Казвам се Митко Щерев, от град Поморие съм. На 20 години. Декоратор съм, занимавам се като аниматор. Обичам да се глеза, обичам да съм в лукса. После спа центрове, масажи, шопинг, всичко, което има, започва да работят за мен. Здравейте, аз съм Янко Стоянов. Днес ще ви срещна с човек, който превръща обикновените събития в истински преживявания. Но най-добре е сам да ви разкажа кой стои зад всичко това. Разкажи ни кой си ти и с какво се занимаваш. Здравейте, казвам се Митко Щерев, от град Поморие съм. На 20 години. Декоратор съм, занимавам се като аниматор и съм тук, за да разкажа кой съм. Благодарим ти, че прие нашата покана. И аз благодаря за поканата. Как би се описал с 3 думи? 3 думи, по принцип няма да ме стигнат, ама както да е. Креативен, позитивен, общителен. Като дете какъв искаш да станеш? Като дете, детската мечта ми беше да бъда детски педиатър, но в момента не лекувам децата, по някакъв си начин ги лекувам душевно. Също така самия и аз себе си се лекувам по този начин. Имаш ли в момент, в който разбра, че творческа личност? Да, буквално от нищо вече започнах да създавам нещо. И нещата много бързо се открих кой съм. Нещата много бързо започнаха да се развиват. Отворих си страничка, украсях на близки, на роднини и така. Всичко продължи. Какво те вдъхновява извън работата? Какво ме вдъхновява? Да съм с искрени хора, да съм с приятели, да съм с семейството ми, да прекарвам време. Това по някакъв начин ме зарежда, ме вдъхновява. Как прекарваш един перфектен почивен ден? Как прекарвам? Перфектният ми почивен ден започва, имам си тераска, правя си кафенцето и независимо денят какъв ще бъде, слънчев, дъждовен, аз винаги съм там и се наслаждавам на самата гледка. И после спа центрове, масажи, шопинг, всичко, което има, започва да работят за мен. Обичам да се глеза, обичам да съм в лукса и така. По-скоро интроверт или екстроверт си? По-скоро екс. Не съм затворен човек. Не обичам да се затварям къщи, обичам да съм с хората, бързо мога да се контактувам с хората. Не съм затворен, така да се каже. Какво те кара да се усмихваш истински? Караме да се усмихвам истински. Дадения проект, който съм свършил, това, което съм искал, съм го постигнал. Разбрахме кой си ти като човек, а сега нека видим как създаваш тази магия. Как започна всичко? Случайност или мечта? По-скоро случайност. Нещата много бързо се развиха. Много бързо открих, че тази е моята дарба, това е моя талант. И започнах да действам върху себе си. И така продължи всичко. А спомняш ли си първото събитие, което украси? Първото събитие, което бях украсил, беше на 2-годишно дете, където тогава модерни бяха тия ресни. Нямаше такива електрически помпи, такива модерни арки. И крайният резултат пак беше вау. Клиентката беше доволна, аз бях доволен. Какво да искам повече? А помниш ли най-големия сега в началото? Да, разбира се. Тръгвам да украсявам извън Поморие. Стигам вече в локацията, много обичам да украсявам с музика. Започвам да си надувам балоните и идва момент да се скубявам арката и гледам едната част на арката и няма. Разбира се, малко си паникьосах, но да бъдеш истински декоратор, истински професионалист, така да го кажа, трябва по някакъв си начин да намериш някаква дупка, която да си измъкнеш. И разбира се, импровизирах нещо набързо и крайният резултат, даже аз не го разбрах, всичко беше както трябваше да бъде. Откъде черпиш идеи за темите и украсите? Ровя понякога в Pinterest, повечето искам да са моите. Следвам испанските модели, защото в тях има нещо така, което ме дърпа към тях. Защото те са по-карнавални, такива, по-грандиозни. Така да кажа. Колко време отнема подготовката за едно голямо събитие? 3-4 дена. По-скоро, да кажем, самата арка къде ще бъде, самите балони, дали да бъдат отляво, отясно, светлините. Иначе от работата не ме е страх. По-скоро мисленето малко. Кой е най-предизвикателният проект, който си правил досега?
Конкретен нямам, защото всички са предизвикателствени. Всяка своя украса има своя случка и всяка украса има своето предизвикателство. А има ли стил или цвят, който най-много обичаш да използваш? Да, цветът, който обичам да използвам е лате. Защото някакъв по-силен, такъв по-светъл цвят. Конкретен стил нямам. Гледам да бъда различен винаги. Следвам модерни украси да бъдат по-грандиозни. Супер. Как реагираш, когато клиент има много по-различна визия от твоята? Това изобщо не ми се пощава. Напротив, още повече ми дава хъз да продължа, защото клиентите също имат такива някакси хубави идеи. Крайният резултат става винаги нещо страхотно, нещо вау се получава. А какво отличава твоя стил от останалите? Аз винаги съм искал да бъда различен от останалите. Да кажем, представи си го така. Отиваме на пазар и виждаш някаква прясна стока, къде ще избягаш? Разбира се, че на прясната стока. Да. И по някакъв си начин гледам всичко нещата да бъдат по този начин, да бъда различен от останалите. Нещо по-различно да създам. Супер. А колко е важен детайлът в твоята работа? Много е важен, дори най-малкият детайл, дори самия клиент, който не може да го види, защото аз всичко прави с желание, всичко прави с мерак, всичко прави с любов. Баба ми е казвала, сине мой, когато правиш някаква работа, ще го прави с мерак, с искане, с желание. И по този начин. Освен с декор, ти се занимаваш с анимация. Да, точно. Кое е по-трудно да направиш красив декор или да задържиш вниманието на децата? По-скоро да задържа вниманието на децата, защото те обичат, те търсят внимание. Пък отколкото да отидеш да направиш една арка за 1-2 часа и да се прибереш. Добре. А имало ли е дете, което те е оставило без думи? Да, един да бях на участие, не си спомням, 15 деца ли бяха, 20 деца ли, всичко мина перфектно. Дойде време да се прибирам там необходимите продукти, материали. И едно от децата идва към мен, така, иска да ми гушне. Разбира се, че го гушнах и ми каза, аз толкова щастлив не съм бил никога, което децата не лъжат, те са искрени. Така И е. това повече ми даде някакси мотивация да извървя към този път. А как печелиш вниманието на публиката? Как печеля вниманието на публиката? С позитивна енергия, с усмивка. Карам ги да се чувстват по някакъв начин специални. По този начин. Какво е чувството да си човекът, който създава емоция на живо? Чувството е невероятно, но и малко е отговорно. Да знаеш причината, че ти някой да бъде щастлив или усмихнат, е отговорно, така да се каже. Добре, имало ли е момент, в който си искал да се откажеш? По-скоро не. Защото аз сам съм си постигнал всичко, дори роднините ми, близките ми хора, всички ми казаха, че няма да успееш, няма да постигнеш това, което искаш. Разбира се, това изобщо не ми събори, напротив, още повече ми даде такава мотивация, повече да се нахъсвам самия себе си, да продължавам смело напред. В ден днешен няма да се откажа. Какво ти дава тази професия, което друго не би могла да ти даде? Тази професия ми дава да се чувствам горд със самия себе си. Защото не съм очаквал някой да дойде да ми каже, ако не бях аз, пък ти без мен си нищо. И няма да допусна това нещо да се случи. Когато всички си тръгнат от събитие, остане сам. Как се чувстваш? Чувствам се изморен, по-скоро. Но и щастлив, в смисъл това, което съм успял. Зарадвал съм клиентката по този начин, който е искал, по този начин, който е живял. И така. Нека те върна малко по-навътре към теб самия. Кога за последно се почувства истински горд със себе си? Аз винаги се чувствам горд със себе си, защото когато съм постигнал сам всичко, така да го кажа, но се чувствам горд. Имало ли е момент, който е променил начинът ти на мислене? Да, самите хора. Вече не гледам с такива очи, каквито трябваше да ги гледам. Това е променило начинът ти на Да, мислене. точно. А какво те плаши най-много в живота? Да изгубя някой близък. Това ми плаши най-много.
Вярваш ли повече в късмета или в труда? Повечето в труда. Аз съм такъв човек, че оценявам на хората труда. Какво би казал на по-младото си аз? Да продължава смело напред, да се развива в кариерата, в самия бизнес и никога да не се отказва. Кога се чувстваш най-жив? Когато съм свършил даден проект, както съм искал. Какво означава за теб щастие? Щастието за мен означава да обичам и да бъда обичан, да давам и да получавам любов, да бъда с искрени хора, да бъда с семейството ми, да извървим един живот, всички да сме живи и здрави, без тревоги, без стресове. Това е за мен щастието. А смяташ ли, че хората достатъчно оценяват труда зад красивата украса? Да, вече го виждам това, откакто започнах да публикувам в TikTok видеята, да кажем, как протича процеса на работа, самата украса. Не пускам крайния резултат. И хората вече, вау, една украса толкова време ли отнема, толкова часове ли. И вече започнаха да оценяват по този начин труда и за което се радвам. А какво искаш хората да запомнят от теб? Че аз правя всичко с желание, че правя всичко с любов, дори до най-малкия детайл. И че съм си отдал живота за тази професия и съм готов да направя всеки един щастлив. Ако можеш да украси събитие за известна личност, кого би избрал? Това е добър въпрос. Бих избрал Джордан, защото съм му фен и би било чест за мен. А сега бързи въпроси, бързи отговори. Готов ли си? Да. Море или планина? Море. Сладко или солено? Солено. Купон или спокойна вечер? Купон, разбира се. Инстаграм или реалния живот? Реалния живот. Любов от пръв поглед, да или не? Да. Филм или книга? Филм. Да си богат или щастлив? Да съм щастлив. Ако спечелиш 1 милион, какво би си купил? Бих инвестирал за бизнеса си. Ако можеш да имаш супер сила, каква била тя? Да летя. Да не чакам се товари. Да се върнеш в миналото или да видиш бъдещето? Да видя бъдещето. Какво би казал на нашите зрители, които искат да се занимават с това, което ти се занимаваш? Да продължават смело напред. Никога да не се отказват. Да, от първия път може да не се случат нещата, от втория път не може да се случат, но просто да действат, да работят върху себе си, да намерят това, което искат. Благодарим ти, че ни позволи да надникнем зад кулисите на магията, която създаваш. И аз благодаря също за поканата. Пожелавам ти още много цветни събития, вдъхновени и усмивки. Благодарим ви, че бяхте с нас. Надявам се, че ви беше интересно.